Мушкам се под юргана, скривам се на тавана, правя си оглушки и си бера кружки. Пускам си тон колона, включвам ми микрофона, да намеря тона на фона на шаблона. Натискам с ръка бутона, хващам и телефона, звукът от магнетофона с деца на клона. Поисках да изляза, прицело да разкажа за нашите сюжети в бездушни интереси. Плачевно и брутално така остана тайно големите актьори в скалъпените роли, в скалъпените роли. Хукнах и стана причината в храма, богатите и клети в някакви рушвети. Мушкам се под юргана, скривам се на тавана, правя си оглушки и си бера кружки. Пускам си тон колона, включвам ми микрофона, да намеря тона на фона на шаблона. Натискам с ръка бутона, хващам ми телефона, звукът от магнетофона с деца на клона. Поисках да изляза, прицело да разкажа за нашите сюжети в бездушни интереси. Плачевно и брутално така остана тайно големите актьори в скалъпените роли, в скалъпените роли. Скалъпените роли. Хукнах и стана причината в храм, богатите и клети в някакви рушвети. Мушкам се под юргана, скривам се на тавана, правя си оглушки и си бера кружки.